Здравейте на всички! Отново с канала Easy English BG. Да учим английски заедно. Днешния урок 14 ще вземам should и shouldn't. Как да даваме съвети на английски. Преведено на български should е трябва, shouldn't не трябва. Преди да продължим с урока, ще ви помоля, ако харесвате видеята, да се абонирате за канала с камбанката. Също така, ако искате още материали и по-подробно обяснение на урока, може да посетите нашата Facebook страница. Линк в описанието под видеото. Сега нека продължим с урока. Кога използваме should и shouldn't? Should трябва като съвет. Shouldn't не трябва. Не е добра идея. You should study more. You shouldn't eat too much sugar. Преведено на български, ти трябва да учиш повече, ти не трябва да ядеш много захар. Ако имате въпроси, пишете в коментарите, ще отговоря, ако има нещо неясно. Положителни изречения с should. Формула. Подлог плюс should плюс глагол. Един пример. You should drink more. Ти трябва да пиеш повече. Подлог you плюс думичката should плюс глагола drink. Използваме should, когато даваме съвет или препоръка. То не изразява задължение, а по-скоро нещо, което е добре да се направи. Отрицателно изречение с shouldn't. Формула. Подлог shouldn't глагол. Същото като should. Пример. He shouldn't smoke. Той не трябва да пуши. He е подлог, shouldn't и smoke е глаголът. Използваме shouldn't, когато даваме съвет или препоръка за нещо, което не е добра идея. Въпроси с should. Формула. Should плюс подлог плюс глагол. Както виждате, когато задаваме въпрос, започваме с should. След това подлога и най-накрая глагола. Ето и един пример. Should we go now? Should, подлог, глагол. За да образуваме въпроси, поставяме спомагателния глагол should. Ако има нещо неясно, пак повтарям, може да ми пишете в коментарите, ще отговоря на всеки един. Също така, ще ви приканя да се абонирате за канала, ако харесвате видеята и учите заедно с нас. Така ни помагате да достигаме до повече българи, за да научат английски заедно. Благодаря. Примери за should, shouldn't в реални ситуации. You shouldn't go to bed late. He should wear a jacket. It's cold. I'm tired. You should rest. Умишлено не съм сложил превод на тези примери. Моля, напишете примерите вашите в коментарите под видеото. Ще прочета всеки един пример и ще поправя, ако има грешка. Мини диалог. I feel tired. Чувствам се уморена. You should take a break. Моля, преведете You should take a break. Коментарите. Ще прочета вашия превод. За да проверим вашите знания и дали урока е бил полезен и сте научили нещо. Ако има грешка, не се притеснявайте, ще ви поправя. Нормално е в началото всеки да бърка. Време е за упражнение. Попълни с should, shouldn't. Имаме 3 въпроса. Моля, попълнете празното. Напишете вашите отговори в коментарите под видеото. Ще прочета и ще отговоря на всеки един. Верни отговори. You should listen to your parent.
He shouldn't watch too much TV. We should go to party. Моля, напишете превода на български в коментарите под видеото, за да се упражнявате и да затвърдите вашите знания. Умишлено няма превод на български, за да се постараете вие. По този начин учите и запаметявате много по-бързо. Ако видеото ти беше полезно и научи нещо ново, абонирай се за канала. Не изпускай следващия урок. От Easy English BG. Натисни камбанка, за да получаваш известия. Благодаря, до следващия път.